Бунтарт. Телевизионен проект по БНТ 1 и в интернет. За живота от младежка гледна точка. Казвам се Катерина Булаич. Следвам телевизионна режисура в катедрата Сава Мърмък в Белград. Моят филм се казва «Старият майстор» и разказва за черногорския художник Уруш Тошкович. За «Стария майстор» не знам как да говоря. Това е документален филм за Уруш Тошкович. Според много европейски критици, Тошкович е един от най-добрите художници на рисунки в света. Какво си представяш, като чуеш това определение? Със сигурност не е някой 82-годишен старец, който изглежда само единствено като бездомник. Някой, когото ще подминеш на улицата и никога няма да забележиш. Камо ли да помислиш, че е гениален артист? И ето, че точно такъв човек е пред нас. Той разказва за детство и младини, изпълнени с насилие и трагедии, за войните, за бягството му в Париж. Майка ме носи и била е у деветом месецу, отец, говнар, долази из общине са друштвом и дигне руку на нју да ју удари, јер није спремила ручак. Това е моята курсова работа. Във втори курс темата, която ни дадоха, беше да направим документален проект. Всъщност това е филмът, който съм заснела досега. Ако ме питате за игрално кино, просто не знам какво да кажа. Това ми предстои чак в края на трети курс. А сега съм още в първия семестър в академията. Героят много държи да знаеш, че не е луд. Спомня си всичко в точни детайли. Казва го точно в момента, в който се замисляш колко ли е откачен този човек и колко ли от нещата, които разказва, са верни. Дори не си очаквал, че ще следва момента, в който между другото ще сподели как един от неговите добри приятели е бил педал. Салвадор Дали се казвал. Как е бил в леглото с внучката на господин Хемингуей и каква богиня била. И как тоя, другия, Пикасо, го копирал. Ще ви кажа защо избрах Уруш Тошкович за герой на моя филм. Защото той всъщност е един от най-добрите и официално признати графици в целия свят. Но това не го знаят всички. Напротив, отношението към него се създава от нещо съвсем външно, заради начина по който се държи и изглежда. А той е доста екстравагантен. И това се вижда във филма. Ето какво всъщност искам да поправя. Искам да променя това мнение за него и да представя един изключителен художник в правилната светлина. Показвам Уруш Тошкович такъв, какъвто аз го виждам. И не знаеш какво да мислиш, защото историята му е прекалено не за вярване. Обаче е толкова невероятна, че май наистина е истинска, защото не е възможно да си я измисли човек. Когато обаче Тошкович стига до картините си, всичко изведнъж се избистря и той започва да говори с невероятна яснота. И за почти всяка картина повтаря: много добре се получи, тази е много хубава. Така и с този филм. Получил се и трябва да се гледа на всяка цена. Ако искате нещо наистина различно. Нещо, за което да разказвате.